Докладната и мотивите към нея представи председателя на Комисията по бюджет и финанси Христина Евтимова. Наименованието на обекта, заложен в капиталовата програма на общината за кметство Кацелово, от основен ремонт на площадно пространство пред културния дом в Кацелово да стане основен ремонт и благоустрояване на площад пред културен дом в село Кацелово, като за целта в част благоустрояване се предвижда да се изгради детска площадка, което пък от своя страна води до увеличаване на стойността на обекта с 9857 лева. С тази сума се намалява стойността на обект закриване и рекултивация на общинско депо за битови отпадъци, тъй като при одобрение от финансирането от ПУДОС разходите за проектиране ще бъдат за сметка на отчисленията. Първоначалната сума за реконструкцията на площада в село Кацелово е била 40 000 лева. С увеличението на средствата от общината се надяват основните строително-монтажни дейности да приключат до август, за да се проведе традиционния празник на харцоите. Аз се надявам, ако не може да стане изцяло целият площад, примерно едната част, главната част, която ще бъде пред самия културен дом, за да можем наистина август месец да сме готови с семерето, за да може наистина тази година празника на харцоите да се проведе на площада, на новия площад. Ако нямаме достатъчното средство за някаква малка алейка, може би ще се изпълнява в последствие, но така иначе основният ремонт ще бъде извършен и се надявам, че тези средства ще бъдат достатъчни. По време на сесията беше приет и годишния план за действие по изпълнението на Общинската стратегия за 2020 година в община Две могили.